утро! Часът е сряда. Часът е сряда, Боже! Тотално съм изперкала. Денят е сряда, часът е 8. И аз съм в колата, защото отивам да измия, понеже е много зле. И след това отивам на работа, разбира се. Да, така. Започваме новото видео. И той то. Сега тук ти думе предпочитай. Ай! Той исках да кажа, че Дидо ме е предупредил да внимавам, да не спукам картера. Силно се надявам да не съм. Че чухте как завърши предишното включване. Сега отивам да си измия колата и отивам на работа, защото днес е сряда, средата на седмицата. Има още време до Велик ден, до почивката. Така че действаме по задачи. Надяваме се хондичката скоро да стане готова. И това е за сега. И разбира се, както казах, трябва да си измия колата. Къде си мия колата? Така е да го правят автоматично. На четките, но ОМВ. Любчиме светла за тази възможност. Благодаря за което. Така че 5 минутки и отпрашвам. Значи, само след една вода, колата стана чисто нова. По принцип, да знаете, че никога не съм очаквала, че ще карам Peugeot, защото всички знаете там за котенцето, елхичката и другото, че френските автомобили не са особено хубави. Ама и то. Какво? Писане, ела тук да нарежеш тия дърва вече. Крайно време е да се вземеш в ръце. Какойто и нещо. Не те е срам, мързеливец такъв. Много мързеливи котки си отглеждаме. Но да, те покрай нас са такива. Така, щилката ни все още е в сервиза, но Миро има професионална такава. Той, разбира се, няма как да остане по-назад. Което е много хубаво, между другото. Когато има такова, как да кажа, то не е състезание, но когато искаш да си купиш нещо, което наистина върши работа, и между другото сега като ти хванах, по-тежка от нашата. Да, да, та си по-мощна от нашата. Отново, нали, щил. Тази шина даже мисля, че е по-голяма от нашата. Не знам. Ма не е ли? Хлабава е, да. Ня ли да опънеш? Тъй ми я върнах. Не. Как така ти я върнах? Ми, така ми я дадоха. Е, опъня де? Няма. Е. Сега ще се сипем на човека щилка. Ти ако знаеш какво преживя вчера тая щилка, това тук просто ще й бъде като все едно да я масажираме. Не знам какво е преживяла, но давай да почнем, защото аз трябва да правя колоквиум. Добре, айде. Да. Часът е 6 и половина мисля, че вече отива. Колко е? Сега ще разберем. Защо ни пали това, бе? Да. Да. 6.30. Този телефон може веднъж като го натиснеш и да пали и да показва. Защо не си го направила? Защото така. Полудявам като правиш такива някакви неща, които са лесни, а не ги правиш. Защото ме боли главата в момента. Трябва да режем дърва, котката не иска да помогне. И направо... Иска, нали виждаш, че дойде, какво искаш ти? Да не, еми хващи щилката и бутивай да режеш там. Ми дай му е. А не, размисли. Добре, хайде да действаме. Хайде, че няма време. Айде! Thank you.
И така, приятели, докато гледате как ние си дорежем дърва, искам да благодаря на членовете на канала, които ни подкрепят финансово, и искам да ви кажа кои са те към днешната дата, 11 май 2024 година. Това са Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Светелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Ако искате да чуете и вашето име, може да се присъедините, като изберете бутончетата долу, станете член на канала и да добиете представа как вървят ремонтите по къщата. Според Гита, която е член на канала, още тази година има възможност да се нанесем, така че дали тя ще е права, може да разберете само ако станете член на канала. И разбира се, може да ни подкрепите, ако използвате и бутона Благодаря. Благодаря ви и останете до края на видеото да видите какво направихме с Диде. Така, колко часа, Шишо? Само да ви покажа как изглеждат телефоните. И така, изглеждат телефоните. Часът е 20:58. Аз си мислех, че до 8 часа ще сме приключили, че даже ще сме вечеряли. Един час ти избягала. Даже ще сме вечеряли, аз сега трябва да сготвя. Да. Ами... Но ще сготвя задушени картофки с копър и чесън. Ние колко спестихме? Значи грубо, доколкото виждам... 4 кубика, май. Около 3-4 кубика. Ами не, 4 няма. И с унес долу? Няма 4. 3... Добре, де, 3 кубика го кажи. 3 кубика, да. Е, ама ти говориш по цената, по която ние сме пазарували. Сега може да е различна цена. Не знам колко и ние купувахме на 200 лея. Да. Сега и 150. Еми ние да 3 по 150 са 450 да. Лея. Все едно днес къде да е бил на работа. Да, да. За 3 дена. Да. Аз съм доволен. Сега остава да измислим някакъв вариант. Да ги наредиме тези. И общо взето... Горе е чисто, тук вече изчистихме. Ябълките сме подкастрили. Какво не знам си колко... изчистил? Погледни каква да. Кочина е, не да, те да. Е срам. Ама ще изчистиме. Сега да има значи търпение. Аз цял ден исках да измета, тук ти нарязате с дърва. Не, цял ден. Аз те чакам да изметеш 5 години, ти днеска цял ден си искал да изметеш. Да, лигавщини, лигавщини. Стига толкова, ще така. Продължим това видео, предлагам в събота, когато ги наредим тези дърва. А, не, аз мисля, че още утре ще го продължа, защото вече има петуники. Само утре сутринта трябва да си изборя съндъчетата. Те са 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Даже сега ще ги изборя. 13. 14. И долу 4, 18. По 3? Колко прави? 18 по 3? Да. Еми 50 и... 60 го смятам. Ага. Чакай, деко снимаш така. Добре, ламо. Така. Смятам колко петуни трябва да купя, защото след като оправим и тук, трябва да е красиво и цветно. Шишо. И тук пак ли ще се опънеме нещо? Ами не. Как така не? Ще го измислим. Добре, хубаво. Може да спечелим от тотото и да не се падне чадър. Голям, хубав, красив. Не, не. Няма ли? Не. Няма да спечелим. Да, де, обаче човек, погледни. В смисъл, тук е кочината. Сега, кочина, ние разбираме, че за нас това си е окей, защото тези дърва ще топлят зимата задниците. Е, така си е. Другия вариант беше да си купим дърва от... Ако зависиш от мен, така щяхме да направим. Да, само че аз трябваше да ги прехвърлям с Мима, с Глори и с Любо отдолу нагоре. Да, така е. А докато тук е много по-лесно от тук да отидат ето там. Тук ние ги прехвърляхме. Аз да благодаря пак на Виктор за първата партида, където ни помогна. И на Миро. И на Миро, и на Любо, и на всички, които са около нас. Благодаря ви, хора, защото наистина много ни помагате. И без вас всичко ще е много, много по-трудничко. Да. Добре. Пак 3 минути бърбориш някакви штурки. Обаче, виж, аз съм с грим. Ето, с грим съм. Така. Имам сенки даже, котките се сбиха. И режа дърва. Кой друг го прави той нещо? С грим да режи дърва? Да.
А маникюр нямаш ли? Имам. Дай да покажи маникюра. Ето, свали ръкавицата. Айде. Ей, за какво живееш ти, ако не си покажеш маникюра, бе? Я? Еми добре. Еми да, човек, смисъл. Еми да, върви, обясняй после, че си работила. Няма начин да докажеш. Обаче много якото е, че двамата са с предпазни очила, които са ги носихме така на главата, като идиот. Не, не. Човек, през по-голямата част от това ги... Като се изпотя и почват да ми се запотяват и очилата, да, и нищо те имат, не виждам. Имат тук по принцип някакви да, такива. Да, те си имат такова, само че като направи вакуума тук с челото и то и то. Но пък виж колко сме такива... приличаме на някакви учени. О, да. Пък аз съм там... Аз съм учен, за теб не знам. Не, аз не съм. Добре. Аз съм учил в изгорялото училище. Да свършваме този клип до тук. В смисъл това видео ще продължиме после с твоите петуники и в събота, като ги наредим тези дърва. Да. Имаме страшно много видеа за обработки, така че... Айде. Това ще е. Действаме. Чао за сега. Няма да ви показвам и кое едеме, защото... Защото не е интересно. Да. Едем нормални неща, като всички обикновени хора. Да. Картофи с месо. Не! Ами? С копър и чесън! Пресни картофки с копър и чесън! При дядото долу имаше и такива картофчета, само те останали и аз викам, о, ей ся, какво ядене ще сготвя. Е, само картофи ли ще ядем? С копър и чесън и салата. А месо? Не. Няма месо? Не. Добре, ай, чао! Благодаря ви, че стигнахте до тук, че сгледахте това видео и понеже Виктор е откликнал на молбата ни да сподели с нас гатанка, която да прочетем. Ето я и нея. Кърваво червена, с точки украсена, с дребнички крачета и с цветята шета. Между тях нагазва, приказки разказва. После кротко, тихо някъде отлита. В някой цвят оханен, при вечер се свива, тихичка и малка, сладко там заспива. Що е то? Очакваме вашите отговори в коментарите. Благодаря ви, че реагирате, взаимодействате с канала, пишете коментари и се свързвате с нас на лични съобщения. Ако искате да се свържете с нас, може да използвате двете снимки, които са ето тук, към Facebook профила ни и да ни изпратите или обратна връзка, или каквото решите. Или гатанка. Там няма снимки. Ето няма снимки. Еми да. Не ли сложиш? Не, няма. Как да го променя сега това? Е, какво няма. Казах? Нищо, нищо. Кажи как се казва профила. Може да ни намерите във Facebook, като напишете Дидо Кали. Там има една наша снимка от сватбата. Ще ни познаете. Същите сме си. И ще се радваме да ни спратите гатанка или просто обратна връзка, или снимки на градината ви, или ремонти, които правите. Просто да покажете, че сте в нашия филм. Това е всичко от нас за днес. Чао и до следващото видео!